И ти ли всяка вечер седиш на домашните до късно с детето си? Повтарям едно и също. Всеки ден. Но той пак се губи в урока и му е трудно да го разбере. А аз се чудя къде греша. Той не е мързелив, нито глупав. Всъщност в училище му преподават уроци, но не го учат как да ги учи и да ги запомня бързо и лесно. След много опити да намеря метод, който да му помогне да учи по-лесно, попаднах на тази книга «Невронавигатор». С нея всичко се промени. Открих ясна система с лесни за следване стъпки. Получихме и дневник, който помага на детето ми да изгради полезни навици за учене, като следва ясен и мотивиращ план всеки ден. Само след седмица започна сам да учи и да чете с разбиране, без напрежение и без драми. Ако и ти искаш да спестиш време, усилия и нерви, кликни на линка в описанието и вземи още сега книгата «Невронавигатор» в комплект с дневника за лесно и организирано учене. И към тях ще получиш и 7-дневно семейно предизвикателство.